Picați motorul. Четири пъти доктора влиза и присъства не бяха те. Той прикъсване да няма значение, ама няма право на 6 смени. Тоест направиха 4 прикъсвания. 5 смени имат право. И даже 5 прикъсвания. Те имат право на 5 смени, но той пуснал 6 състезатели, няма право 6 смени. Ама и прикъсванията са повече. 4 пъти доктора вътре е за нещо. 20 минути. То няма по време, да. Томи.
Ajmo! Не играем. Жора, навътре към Томито. Как ще дойде Том? Питачев, къде ти е човека? Там пас преди да тръгне Илия. Ами, гай!
Не бързай, Мартине! Yeah!
Пази! И Марто, и Бедатев. Сега калата да отвори. Спокойно! Страшно!
един на един никой не го подкрепя. Макси, внимавай! Жоро, внимавай! Пак също упражнение, браво, Томи! Не бързай, не бързай, набиваш се! Браво, Бидачев! Слежи, Макси! Там няма паски, съм затруднен! Как ще ти я подаде? Андреев, защо го лъжа там? Това ми е идеята. Какво да направя? Айди де. Нали го излъга? Подай така, че да не може бял да играе с нея, да видим сините спът ли, не спът ли. Томи! Сам, Томи!
Как те търси, бидачът много си далеч. Трябва да си дете съдията. Напинавай, Илия! Така! Виж къде са, бе! Дълга в празното! Браво! Браво, Жоро! Водия, коя не покажи са! Ами, Андреев е сам, бе! Чакай, чакай, господи, пардон! Жоро, отвори! Ай, каоте, бедачев, застанете, огледайте се къде имате хора. Мартине! Там между налих човека. Бягай пред него, не за тебе. А, браво, Андре. Жоро, Жоро. От го дърпаш. Това е... Тония би не знам. Ора, не бива ударът се, трябва му цари на финала. Ай, трябва да мога да мисла. Не, аз за Илия виках, що ния би. Прави ми дата, там. Прави ли бързе? Бедачев, кога съм казал вътре, ще казва да започва зад гърба? На коя тренировка? Годи, бе, годи, бе! Защо на Андреев човек? Годи, бе! Защо на Андреев човек? Аз я...
Андрей, само гледай за залата. Браво! Браво! Е, добре. Браво. Без нерви! Станало, станало, няма нищо. Ти нали се изигра както трябва? Няма защо да се ядосваме. Алекс, виж къде е човек отстрани. Браво, Алекс! Само топката. Щом съм в терена, гледам какво става в терена. Когато съм извън терена, мога да гледам само топката. Жоров, ляво ти е човека. Жоров, ляво ти е човека. Само стой, браво, Бидачев. Алекчо.
Какво стана тези деца, що паднаха всички? Алекс! Трябва да запазим една топка. Почти всяка топка в игрището е загубена. Отивам, приемаме, имам идея. Външни, найци, централни защитници, вътрешен гал. Говори долу под който не имаш усеха на човека. Винаги трябва да могаме да не поне един. Тони? Мартиса. Алекс, чо, подсказвай! Браво, Мартине! Браво! Браво, Лика!
за сад. Terzo. Браво! Ариле! Кой пазиш, бе? Браво, Кояне! Алексо, не играеш! Контрол на топката нямам. Но как да имам каталко вторик, не съм тренирал. И два! Давай, Денчев! Стой, Миля! Стой, Миля!
Е, как го фаща? Кой излиза? Вратаря излезе. О, Валентине! Тя ме също ме пита. О, Валентине! Чао, сай, ръкави се! Същото ме пита, искала да ме доставя. Що там? Ото. Аз казах, че трябва да изкара курсове. А не, Саша! Не си спотува. Айде се чим, добре. Айде сега ще се чим. Я ще направя смяна. Марио, смяна! Валерия, влезе в средата. Макси и Жоро! Макси и Жоро! Краояне! Централен защитник с Томито! Краояне! Централен защитник с Томито! Цикляло! Ай, Жоро! Браво, бе! Давай, Тързо!
Илия, поне си говорете да е подготвен. Марто тръгна. Дай ще рита така. Габер! Ей! Близко. Много се скупчих ти пак. Илия, идва! Терзо! Шучо! Пет човека! Пет човека! Къде исках, бере! Това значи, че не мога да видя какво става изобщо. Браво, браво! Бобо! Ей, Бобо! Като ще тичам, това са на краке? Или само ще не ръгам? Няма ръгани футбола! Влади може и назад. Влади има подаване. Трябва да стигне главата от топката. И Терзо и сам. Томи, идва! Бягам назад. Ако е страх, някой друг ще прави. Давай, Илия!
Айде! Е, много глупости! Ама не дейте, че дросете тук. Thank you.
На том. Брать. На горбате. Чули или ничего? Браво, Влади. Петров! Петров! Браво, браво!
направо. Йорги, Валентин,